стандартни са като другата брошурка, нормалните неща. Аз след ще го включа после в системата. Значи всичко, всеки един обект, който е тук, може да се сваля. Нали, като съдържание и може да се слага в брошурка. Значи супер лесно е да се направи такъв дизайн на такава брошура по този начин. Само че, виждате как нещата, това нещо трябва да се изрежи или трябва да се ползва бяла подложка, ако нямаме оригиналното лого. Как го изрязваме по същия начин, както селектираме. Или ползваме направо бяла подложка, или съчетаваме дизайните по този начин, че да изглеждат те добре. 1А, мога да си вкараме и тия спреве тук. Предлагам по-добре да е за домашно, отколкото да губим време с него, да разгледаме нещо, което не искаме това. Тоест спре по същия начин може да се изреже. Изображението е качено за интернет, не е подготвено да бъде разпечатвано реално. Обаче пък за един тест за брошурка е много адекватно като съдържание. Въпросът е една чиста такава бърза подредба на един такъв каталог. Мисля, че няма да го затрудни въобще, предположение, че има цялата информация и съдържание на сайта. Друго важно нещо, което трябва да кажем тук, е за подредбата на текстовете. Затова ги направих тия много поленца, които са на този Smart Object NIDA, понеже тук вече ще имаме заглавия и някакво съдържание и как да се подредим текст. Ако правим първо за този модел, който беше, тук има съдържание, което е като интро някакво, Ctrl и C, взимам го и си подреждам вече моите текстови поленца. Това го махам, бяло. Какви са ми вариантите за текст? Ако използвам тази линия тук и тук са ми заглавията, тук са ми допълнителните информации, като бранд, сайт, телефон, контакт, модел, нещо от рода. Ето тези правоъгълници, които ми остават или именно страничката е разделена на 3 части, ми дават възможност аз да започна да вкарам някакви текстове в тях. За целта Type Tool, разтягам го по решетката, виждате как той разширява. Избирам си подходящ стил за целта, първо 9 много добре за звучи. И пускам свободно текста, който копирах. Понеже имам проблем много гаден с копипейста. Единия бутон ми е разменен и известни проблем става. Сега, относно подравняването на тези всички текстове, ако трябва да използвам няколко модела, текстовете ми ще изглеждат по този начин. Естествено, тези трите текста трябва да са подравнени към центъра. Ето така. И да са по-малка стъпка. Сега, Photoshop знае къде се намирам общо взето. И виждате как ми подравняват автоматично тия поленца, за да изглеждате добре. Значи това са стандартни поленца за описание, навсякъде се ползват. И както и да ги направите, няма да сгрешите реално. Много специфично е според продукта, който се използва.
Хубаво е да си ги опълваме от край до край на поленцето, което ще пишем. Като естествено тук отгоре ще спазим 5 мм разстояние. Няма да пуснем всичкия този текст, който го имаме. Сега, различната подредба, различните шрифтове създават различно усещане. Реално, винаги е било така. Този шрифт в момента е подходящ да бъде тук отдолу. Само че тук тези двете неща се лепкат вече до тези граници, които съм си направил. Как ще ги редактирам тях? Понеже вече създавам тази кутийка за текст от край до край. И е редно всичките кутийки, които съм си създал аз, да са ми точно по задачите, които съм използвал. Ще ги направим няколко текста. Различен шрифт. Ако погледнем, че този ми е заглавния шрифт, той може да бъде малко по-голям. Естествено няма да съдържа толкова информация за себе си. Ще го подобрим отдолу. Ще оставя тези поленца за следващия текст. Сега, пускам си аз тези правоъгълници от край до край. Сега ще ви покажа как да се подобрим текста в тях, че да не е реално от край до край, да не се събере да се лепва по него. Всички тия кутийки за текст, когато пиша в тях, Photoshop ще подравнява всичко по тези ръбове, които аз съм създал реално, и моят текст няма да излиза от кутийката, която е на инструмента за текста. Това никога няма да стане, понеже аз си създавам текстово поле, в което аз искам да пиша. Умишлено го лепкам до ръбчета на тези водачи, понеже аз сега вече ръчно ще му задам откъде до къде да ходи. Това става ето от тук, допълнителното меню, което е за шрифта. Тук има още настройки, които ми дават възможност да дигам височината, да дигам разстоянието между редовете, те са по подразбиране са нагласени. Сега, по-важното тук е ето това поленце, което е за параграфите или за подреждането на моя текст в моето работно текстово поленце, което аз вече съм създал по тая рамка и аз съм точно там да се намира. Значи, ако сменям стойности тук, виждате как веднага се променя и мястото на моя шрифт и се подравнява по различен начин. Малко че сега тук нещо заби, работата яко. Да. Ще му дадем една фиксирана стойност 5. Copy-paste. Съвсем нормално. Пускам си текстовото поленце, взимам си текста предварително от тук някъде, от сайта ли, от къде ще е, без значение, копирам си го, идвам си в Photoshop, без значение, направо си давам paste. Обаче, вижте сега. Значи, някой има ли проблем с забиването на шрифтовете? Този компютър също има такъв проблем. Сега, това шрифтовете забива защо? Ето тук, като пустите менюто за шрифтове, както виждате, аз нямам визуализация на самите шрифтове. Значи тази визуализация много бози на самия компютър. Принципно възможно е да се е върнал към някакви... Да, на по-новите компютри не би трябвало да има проблем с това нещо. Сега зависи и какви са му характеристиките реално. Обаче тази визуализация на този шрифт по някакъв път пречи. Има програми, които ни визуализират всичките шрифтове, принципно на компютъра, и ако предварително сме си подбрали такива шрифтове, ние директно си ги търсим, няма да робим тук първо да сменяме един час, кой шрифт на нас ни харесва и кой шрифт да подберем. Сега ние ще работим малко с шрифтове в момента, за да може да правим някакво подреждане на този документ. Един общата работа с тия шрифтове как се случва, понеже реално самата подредба на текстовете в нашия документ е една от най-важните неща, не всичко изображение и снимки.
Сега, тези текстови поленца, които вече съм направил, е редно всички да са ми бутнати до тези вече толкова трудно да се днес. Трябва да го изкачам. Не, сега ще го покажа само как става номера с автоматичното подравняване. Значи, при положение, че вече съм си направил аз тия кутийки за текста и знам, че примерно това е една третинка от моята страница, за да кажа на Photoshop, защото той Photoshop пълни кутийката с текста от ръб до ръб, реално както съм му я начертал аз. Ето е тая решетка, която се получава тук, той ще изпълни текста до него, ще го пренесе автоматично, ако се налага, и допълнително такива чисто настройки, които той ще се редактира сам. Готиното тук е, че аз за да не размествам нещата, именно да се чуда този текст, що е тук, що не е там и как да го подравна да изглежда добре, си правя точно такива поленца, които са точно по решетката на моя документ, която съм създал предварително. Единствено само ги редактирам тук от параграф. Първият бутон подравнява всичко отляво, също първото поленце, аналогично този, който е с стрелката отдясно, подравнява от дясната страна, изравнява шрифта, да има отстъп от тази кутийка с 5 стъпки. Може и в милиметри, няма никакво значение. Това е, кой зависи вашата система как е настроена да разчита тия шрифтове. Долното поленце какво прави? Премества първия ред с някаква стъпка навътре или навън. Сега, за да ги правя аз тия редакции, трябва да съм селектирал с двоен клик това цялото поленце. Реално на този текст. Понеже Photoshop работи по този начин, трябва да накажа предварително кое да редактира, за да се случат нещата. Двоен клик, селектираме целият текст и аз вече си правя тия настройки тук, съвсем мръчно, и той ще ми ги приложи в файла. Значи това се прави по този начин, понеже някой път ще ви се налага да вкарвате много текст и вместо да натискате всеки път да подравнявате по някакви теги и по някакви кутийки, по-лесно е да го направите от редактурата на кутийката, влизате на параграф и редактирате останалото съдържание. Този текст изглежда недобре подреден, понеже е центриран в средата и всеки ред на всяка дума спира по този начин. Мога да го подравня следващото подравняване, което ще изпълни моята кутийка. Именно Photoshop ще даде малко по-големи разстояния между тези табове, които са между отделните думи, за да ви влезе текста изравнен. Всички сте чели вестници и изписания, знаете, че така са изравнени всички текстове в съдето на всички колонки. Логично, тук мога да се задам тая стъпка допълнително. Пак си я дава на 5 мм или 5 стъпки. Виждате как от началата ми рамка на текстове подгоре, аз вече имам едно фиксирано поленце и моят текст ще стане автоматично подреден и подравнен, приятно изглеждащ и няма да имам проблеми аз с неговата допълнителна редакция. 5 стъпки за първия ред, виждате как преместват моето заглавие малко по-навътре, чисто визуално е както вие прецените, но е редно да го знаете, че това е възможен начин. Какво ми дава това тук? Дава ми възможност да премествам фиксиран край или фиксираното начало на моя текст. Това е абсолютно няма да ви се налага да го правите тук. Общо дето се работи с тези три подравнявания отляво от дясно и на първия ред. Като Photoshop ви дава възможност останалото да си го подравните вие на ръка, а именно да си го изтеглите и всичките ви шрифтове да изглеждат, всички ви текстови поленца да изглеждат еднакви. След като си създадем едно такова поленце, мога да си копирам този шрифт, понеже той ще бъде идентичен за следващите три полета. Само че най-вероятно ще
бъде различен за останалите. Значи автоматичното прекачане го прекача автоматично. Сега, как мога аз да редактирам няколко различни текстови обекта в моя документ? Това става като дойда на текстовите слоеве, мога да ги хвана ръчно. Те са тези или тук. Задържам Shift с директната селекция бутон V, кликам на тези слоеве и виждате тук се селектирах 3. Искам да ги задам автоматично да ми сменя шрифт. Селектирам ги трите, сменям направо и цвета, ще ги направя малко по-светли. Окей. Прилагаме действията върху трите шрифта веднага. Няма нужда да ги отварям по-отделно, да им правя настройки и да ги редактирам. Абсолютно идентично е за всеки един шрифт, който селектирам и го хвана от тук, но трябва да ми е активно ето това поле с допълнителните настройки за шрифтовете, което се вади ето тук. Или на някои версии принципно излиза от страни от менюто, когато селектирате шрифт. Параграфа, сега ще ги дам да са центрирани, а именно е този текст, който е тук отдолу, да се подреди и да завършва по-приятно, да не завършва така объркано от едния край. Може от този вариант. Варианти много, общо взето според зависи какво съдържание имате тук. Принципно, средното поленце е прието, когато е този шрифт селектиран, средния, той да бъде така ориентиран, център, този началния да бъде начално ориентиран и тук да има едно подреждане, което ще им позволи аз да имам едно изображение тук в тази си част, това един легнал фрейм да сложа и текста да го обгражда от страни. Абсолютно по желание как ще бъде организирано вашето съдържание като текстове, обаче работата с самия инструмент е много специфична. Лесно е, но е специфично и трябва да знаете как да започнете да го ползвате без да имате проблеми в последствие. Значи, ако реша да правя свободно съчетание, имам предвид да клюкна един текст прозорец тук, да вкарам този текст, който още не се вкара, не съм го копирал вече. Значи имам проблем, почти инвалид съм, когато контрола не ми работи. Понеже става един различен бутон. И трябва да се участва много да пиша на Сега, това е моят текст, който аз съм го пуснал съвсем произволно. Никаква подредба, никакво ориентиране, нищо, което да хваща окото и да изглежда добре. Ако правя такива произволни поленца, после ще ми е много трудно, когато отварям изображения, аз да ги места, да ги подравнявам и да ги деформирам, понеже трябва да се съобразявам с изображението. Хубаво е преди да започнем да обработваме една такава визийка, да си направим схематично нещата как биха изглеждали, а именно да си направим някаква концепция, която ще следваме в подредбата. Тук ще дам сейв за сега, ще го отворим след малко пак. Как се подрежда това нещо? Предварително аз съм решил, първо ще започвам с една голяма снимка, заглавие, лого, фирма, един страничен текст, акцент. Тук отново за тази подредба аз мога да експериментирам по различни начини. Правя си чисто на ръка, правим една такава схемичка, където тук е едната част, тук е другата част. Решавам, че тук това поле ще го оставя за текстове, сложим едно изображение. Това го казвам, защото много от фирмите, които пускат чуждестранна работа, качват такива спецификации, а именно качват си модела на брошурата или качват една и такава автоматизация на вашия файл. Казват, тук искам текст, тук искам изображение, изображението както се приятели по този начин. Изхищва, тук искам текст, тук искам текст, тук искам текст, тук искам текст. Това е годно, когато преди да започнете работа, трябва да се го организирате. В началото ще ви е трудно да си представите целият файл как ще изглежда. Това е силно сертификат. Няма как да се размисли в този момент. Но е хубаво предварително да си го организирате, как ще се разделени вашата поленца, какво съдържание ще имате. Най-малко, когато организирате по този начин, може да бъде интересно да си харесате изображения,
които ще са подходящи за тази работа, защото е много отделната беше тук, тя е ориентирането на нашия текст, нашите изображения, нашите снимки тук, че да има място и за тази зебра, която ще показва тази част и да ми скрие някакво време. Ще ви покажа как се пускат текстовете контур, понеже някои изображения, както изображението е някаква форма и текста е подразен в тази форма или върху нея. Когато страницата е неорганизирана така, през десниците, то е ясно, там на едно заглавие и текста почва да върви от такива полента по същия начин. Надолу, за да може да се върви естествено повече текст, повече съдържание. Текстовете спират, за едно изображение тук, някакво заглавие, дясно подравнено, почва следващото заглавие, снимка и продължава. Да, Photoshop не е точно предвидена за тази работа, защото тя е чисто за обработка на визуални изображения, може да се прави, но е малко проблемно. Има си PageMaker, има InDesign, илюстратор, какво че вършите работа за това нещо, понеже там, когато работим един документ с много страници, Photoshop ни дава тази възможност ние да обработваме да добре много страници. Илюстратор или InDesign погледваме на страниците започва така. Именно това, което гледаме тук, ако е 1, 2, 3, както е в случай, на вероятността 3, 4 и 5, тази програма по PageMaker или InDesign ще се разделя нашите страници така. Едно, това е полиция. 2, 3, така ще изглежда там. Обаче, което е всъщност в тях? В тях всъщност е, че след като поведем първата страница, аналогично нашия темплейт, тази препоръка на повеждането на страницата, продължава да е останалите страници. И там нещата се организират по следния начин. Ако поменя аз основното изображение на страницата, мога да го променя лесно тук, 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 тук. Първо съм такова да е черен, казвам му, ето да дай черното и ще стане черно. Тези мога да ги редактирам индивидуално. Там обаче нещата, както за да влезе, първо да изображение, като тая зебра, която правихте миналия път, тя трябва предварително да е изрязвана и да има някаква форма. Там, когато вкарваме такова изображение, то може да влезе тук различни формати. JPEG, PNG, TIFF, прозрачен, който е с определен контур. И когато аз отпусна първо между тия две текстови полента и вече имам текст тук, автоматично текстът ще се подрави по тия полента, както е при Word, при PowerPoint, там когато пускаме изображение, то автоматично подравнява тези полента около него. Естествено, пак може да видим колко е разстоянието между тях. Значи, с Photoshop малко по-трудно става това проблем, защото предварително трябва да не изрязваме изображението. Обаче пък е много подходящ, когато правим такива неща специфични, които имат за цел да отново да рекламират нещо. Не казвам, че не мога да се правя сликарски издания, обаче този текст, като продължава така надолу, спира до тук, един нов слой е един е тук. Значи, трябва да го изкъртивам, за да се оправи комбинацията. В случая на нашия файл, именно го отворя тук, за да искам да сложа аз едно изображение в тази му част, който текст ще скрия, аз трябва да го добавя така. То ще бъде моето поле за изображението. Контрол Т отново. Свалям го малко размера, за да не е лепнато. Спирам го няколко пъти.
Сега, едно важно нещо за подравняването, когато работим с няколко обекта. Бутон V, Auto Select, хващам единия, хващам втория, хващам третия. Ето тук отгоре, понеже до сега гледахме само тези подравнявания, които са между два обекта и са среда, център, от край до край, от ляво до дясно. Тук има едни допълнителни подравняваници, които какво правят? Ето тази подравнява моя файл, да разпределя спрямо работното поле на еднакво разстояние. Веднъж хоризонтално, веднъж вертикално. Ето тук цялата намаля. И това разстояние между това и това между края на документа става еднакво. Когато работим с повече документи е по същия начин. Значи има ето този Auto Alignment, който автоматично подравнява слоевете. Там трябва да са повече слоеве селектирани. Той ще ги подравни автоматично спрямо главния обект. А защо направих тези правоъгълници? Аз вече не знам размера, познам размера. Отново ги обръщам като Smart Object. Отварям си го и тук вече мога да си плесна моето изображение, което без значение какво работи то. Ей тая капачка, която свалих от сайта. Спомням за тая капачка, тя е с бял фон, обаче пък резолюцията не е подходяща и няма как да я използвам аз, за да я изрежа, да я разпечатам и да изглежда OK. Затова с прав подложката, давам фикса, yes, и тя тая капачка влиза тук и изглежда по този начин. На това нещо винаги може да му се създаде допълнителен стил, Drop Shadow, Color Overlay, варианти много, в случая е излишно. Пак е строго свързано с това, което ще използваме като съдържание. Затова е хубаво предварително да сме свалили цялата информация, която имаме за този сайт или това, което се занимава той. Какво мога да направя тук, това понеже не е подходящо. Това е скриншот, не е готин. Снимал съм го от екрана, с кофти резолюция няма да изглежда добре. Обаче аз мога да го добавя и да сложа още един текстов обект тук. Абсолютно напълна импровизация, ползваме си подходящи светове, които се намират на нашето работно поле, Хикса, Yes и моето текстово изображение в следващия момент е под този текст, като описанието му върви към него. Аналогично за всички останали, но е хубаво предварително да сме си разчертали това нещо, за да знаем ние как да си подреждаме нашия файл. Това е важното да се запомни, че първо, когато правим такова текстово поленце, опълваме си го от край до край, понеже той автоматично се подравнява нещата в Photoshop. Няма да ни кажа да тук това не ти е подравнено. И когато сме в тия рамки, допълнително като вкарваме текст, не го наместваме с спейсове, с тапчета и с така нататък, понеже не е готово. И много често, когато използваме за това меню, примерно, ни се налага да имаме супер много текст. Значи, това е адски много текст, който тук върви от едната страна подравнен, тук върви по другата страна и може да се замислите, ако това нещо не е подравнено, как изглежда то, когато се разпечата и как всичките неща отиват на никъде, ако не са подравнени правилно. Аз ви казвам, че това е съвсем грешна история. И ако предварително сме се разчертали файла и кажем тук, това е твоето място, това е твоето място и тук това е твоето място, няма да имаме такъв проблем, защото това нещо обикновено идва готово предварително написано и да не си играем тук луди да го вкараме
едно по едно, копи-пейст, обаче като го пускаме ето така програмирано в това поленце, няма да налага да правим ни спейсове и ни чудеси и да се мъчим. Всички останали обекти според зависи, естествено. Това нещо не беше предвидено да бъде на една страница, затова е толкова смутно изглеждащо. Когато им се дават пари да го правят по-сериозно, изглеждат по този начин и стават на нищо. Нали, това нещо беше предвидено да бъде така, да си бъде сгънато, да си има страници. Какво направих? Хванах го е това проводен, както ми беше работен, пейст на едната страница, една прозрачност, аналогично от тази страна и да се дава газ, който е много смутно, това преди 2 години. Просто когато не им се занимават, те не искат да се занимават и не искат да искат всичко за безпари и да стават чара. Значи с българите е точно така, няма нещо, ако иска да изглежда добре. Аналогично на ето тази простотика 3000 реда текст. Значи, колкото може повече неща да напишем, отвратително изглежда. Просто е отвратително. Това да е възможно най-голямото, което да се набива на дърците руснаци, това не бяха думите цитирам, за да го виждат колкото може повече текст. И оттам нататък ти като направиш една хубава визия, една подложка и като се изплескат, е така да ти се изкакат на всичкото, да те накара да вкараш 1000 текста и просто и ти се занимава да коментираш повече. Вътрешната страничка, ето тук си личи полето за изрязване, което е. Всичко е подредено на Smart Object, като тия текстове всичките, те не влизат в Smart Object, понеже ако искам да ги редактирам, трябва да кликна 2 пъти вътре веднага, във всеки индивидуално и да го подменям. Ако искам да го подменям, правя си изображението на отделни подложки. Отгоре пускам си ролерчетата по същия начин, так. Правя си един правоъгълник, който ми е за този текст, за този. И когато се отворя файла, вместо да отварям всяко едно поленце да го редактирам, защото отнема много време, когато те не знаят какви са медицините и ще занимават 10 дена да сменят и това може би малко насам, може би малко натам. Всичко се организира като подложка тук, текстовите полета остават в основния файл, не ги заключвам в Smart Object, понеже после трябва да го правим индивидуално и 15 клика повече за нещо, което реално отнема двоен клик на текстовия обект, сменяш една цифра и отиваш на следващия. Това е чисто помощ за вас, когато се организирате файла, за да не ви се налага това нещо да го правите около 1500 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, корица 6, 7, 8. Тук имаме А4 с 4 страни, една сгъвка, тук по същия начин, това нещо разгледава така и си става такава простотия, която много си харесват, но искаме 1000 текста. И естествено иска да направят едно щамцоване такова на един билет, който първо в хартията 100 пъти им казах, че не е подходяща за щамцоване, обаче тая дебелата хартия, която е, това е 400 грама с лак и така нататък. И да решиха, че това е много скъпо. Както иска, смисъл, това е клиент, той решава това нещо, той си е за него. Той да си го гледа, той ще го блъска в главата и като му дойдат 5000 бройки и кай, това бях не станало. Нали? Ама в началото никой не слуша, защо се е случило това така и какво е било ред да се направи. Специфичното тук, за това щамцоване, е, че когато си изпращаме файла, както за лака, щамцата се изкарва на отделен, тя е векторен файл, понеже това нещо се изработват едни дървени подложки, първо. На тях се налагат едни ножове, зъбени такива, за да могат, когато ги подравнат, една по една да ги щамцоват и да станат с такава перфорация. Обикновено това нещо се прави целият файл, в оригиналния му размер, необразения вид и в два правоъгълника, горе-долу изглежда по този начин. Ако това е моят файл, искаме да подема щамца, аз ще очертая вектора на тези правоъгълнища, за да могат те после на машина да се го изкарат с координата, да направят това оправдане. Естествено, тук всичко трябва да е точно, защото нямаме място за грешка. Защото ако мръдни малко файла, който е от оригиналния, и щамцата, ако влезе в работа поленце, където вече са рамните текстове, става много болко и това е неадекватно. Принципно с тази грешка някакъв стане, понеже да ги проверят тия работи и казват, това не е добре. Пред печата на печатниците се занимава с това нещо.
когато се отделят файла и го гледат за грешки, те ги налагат, подравняват ги, казват ги, абе тук нещо си мръднало, това трябва да го мръднеш навътре, те ни мръдат нищо по този файл, казват ти, връщаш се и ти го оправяш, защото първо сгъвката тук не ти е точна и няма да се впадне. Затова е хубаво предварително да си направите ви, да си разчертайте какво е като съдържание, какво са ви казали клиентите и какво трябва да има, за да може да си подредите и самия файл, за да ви е бърза редакция и много бързо да може да го реално да го редактирате, когато е нужно това нещо. Обикновено тези изображения е най-лесният начин да влязат в този си момент, понеже този image holder или този Smart Object той вече има зададена стойност и сега ще ви покажа, ако го плейсна само от тук, в момент това изображение, то се подравнява на това работно поле от край до край, давам възможност сега да го естествено да го редактирам, давам фикса, yes. И то си има зададени размери готови. Обаче, сега, ако го пусна директно тук place, също това е изображение, изчисти си десктопа, много съм щастлив. И то вече има друг размер, който аз сега трябва първо да го нагласям някакси и ми е малко по-трудно и става доста по-разхвърляно, отколкото предварително като си направя ръчно дизайна на страничката, да си подготвя аз като поленца изображение и да ми е тихо, мирно и спокойно да го редактирам точно за 15 минути. По-лесно е предварително да видя визията или да изграда като концепция, отколкото докато я мисля аз да създавам и самия файл, което е доста по-трудният момент. Значи също е при зебрата. Зебрата тук е лесна, защото ни го гледаме от някъде. И ние такъв проблем, така ред по ред си ги правим. Какво ни дава възможност този Smart Object също? Ако аз хвана сега ето този, това нещо сега, това е вече с някаква визия. Сега ще хвана долу. Давам Ctrl и C, копирам го. Ctrl и C, копирам го. И имам отворен мокъп на това нещо. Сега някъде имах мокъпи за тия работи, само че няма къде да ги търся в момента. Не, там няма такъв. Сега, принципно, ако имате такъв мокъп, който е готов за тази работа, първо сте го свалили още като сте си подготвили съдържанието, има много такива в интернет, повечето са платени, има доста безплатни. Ще ви обясня къде се свалят такива безплатните. Те са нещо специфично само. Ето това нещо. Сега, това е пак мокъп, имам го оригиналния файл някъде, не го знам къде се намира точно. Има си подложка, мога да редактирам всичко по нея. Какво мога да направя вече на този мокъп? Понеже аз съм си копирал моето изображение, за да го представя пред клиента, аз го пействам тук. Това е много голям размер в момента. Това е неадекватно голям размер. Задържам Shift да го намеря в пропорция. Давам Enter и той се влиза като Smart Object в моя документ. Давам десен бутон, Convert to Smart Object. Ctrl и T. Както говорихме предния път за онези визитки, за онези снимки, които се редактират, перспективата, всъщност Free Transform или Distort. Качвам си го аз като такива види на снимката, която имам. Това е също като с кутийка. Това общо взето е един от най-простите еталони, които могат да съществуват. Друг въпрос е, да. За по-големи текстове, добре ли да ги правим на Smart Object? Текстовете няма да ги правим на Smart Object. В смисъл, текста не е готвен да се прави на Smart Object, защото пак по същия начин идеята на Smart Object е да заключим съдържанието и да можем по-бързо да го редактираме. Сега, ако тук имах допълнителни текстове, те ще са ми отгоре пълно на основния пари, което не е така много. И първо, ако имах тук текстове, ще да ми е по-лесно. Нали? Това не е много окей, ако имам многоцветна подложка, понеже тия всички файлове тук трябваше да са прозрачни. И аз от общия файл да редактирам аз с подложката, понеже сега тук имам поле за изрязване и трябва да направя бяло последствие или черно, както е в случая. И затова
това всичко, което правих аз в тия файлове, именно Smart Object-ите, трябваше да са прозрачни. И когато им дам хикса, и първо, тук реша аз да сменям цвета, да изглежда по това начин, за да мога да правя някакъв дизайн на самата подложка. Ами, той като влезе като Smart Object, като програмиран, той вече си е обект, да. Ако не съм го комбинирал, аз мога и тук да ми е хем прозрачен, мога да му сменям икона от тук. Обаче, когато става въпрос за такъв дълъг файл, нали, в този си вид, е по-окей те да ми влязат прозрачни. И аз първо, ако искам да сложа някаква подложка или някакво фонче, да се съобразя с тия текстове и да ги изгърда отделно. Нали, тук сега вече знам, че това нещо е бяло, знам, че лицето първо ще е черно. Нали, и мога да си позволя да експериментирам. Естествено, тия бутилки вече като са черни, те трябва да са изрязани от това фон. Нали, това е съвсем нормално нещо. В принцип, той това трябваше да излезе изрязано, преди да го редактирам. Нали. Това е лесна бутилка, так, 3 пъти кликаме, хващам си и сянката. Спирам го и това нещо влиза без никакъв проблем. Само че аз ще го drag and drop, ще го направя. И аз така вече ще мога да редактирам икончето, което искам пълно да е с различен цвят. Логото е по същия начин. Тук сега логото е на JPEG формат, понеже аз съм го свалил от сайта, в принцип трябва да е PNG, трябва да е прозрачно или най-малко да ми е векторен файл, който си е с такива стойности. Ако спря аз тази такова подложка, вече имам различна визия на това нещо. Yes. Къде отидах? Това не трябва. И ето, това нещо вече е с сменен фон. Обаче не изглежда много окей, понеже нещата не са направени. Да, първо не е изрязано като хората, второ изображението с много ниска резолюция, тук си един наръхвано. Това няма как да излезе. И това е просто едно демо, което да покаже, че нещата могат да се случат. Сега първо аз на това нещо, ако вляза тук и му задам една сянка, съвсем става елементарна. Shadow. Веднага нещата ще изглеждат по-различно, защото това нещо вече придобива някакъв обем. Вярвам, че не е кой знае какво. И вече като го затворя този Smart Object, като идва в основния файл, е малко по-реално и по-окей ще изглежда това нещо, по-живо. Тази сянка е абсолютно хубава работа да се слага, когато говорим за някакво съдържание. Тук важното е да си ориентираме текстчетата. И важно за тях е, значи преди да сме започнали работа по това нещо, трябва отново да сме си организирали цветовата схема, която ползваме. Най-малкото, първо да сме си видяли изображението, да видим това зелено и много яко зелено, брутално изглежда. Това зелено и това е много готово. Взимам си ги като стойности, то се ми е хванато, понеже съм в петата, кликам тук, аз се плача, окей, то се появява в моята палитра. Инструмента ми се връща отново. Окей, имам и това зелено, аз посплача. Окей. Имам това сиво, окей, аз посплача. Окей. Мога да си ги кръщавам всичко. Това червено, окей, това жълто. Стана. Така, отивам си на Swatches, разтварям ги малко, сега съм отворил някакви и ето е моята палитра е тук най-отдолу, която ме накликал сега. Нали? Това ми дава възможност, аз сега първо, като ида на втория обект, икончето, пускам си тето за текст, кликаме и тук горе, хващам това нещо и му казвам да бъде зелено и си кликам от палитрата и става много бързо. Ето го и то си става зелено. Първо заглавията искам да са ми зелени. Пак с това инструмент, идвам тук, пак става и бъде зелено. Отивам на следващия и е много по-лесно аз да ги редактирам супер бързо, а не сега първо да дойда тук горе, да съм си търсил стоеността, да съм си я копирал и така нататък. Това е важно в самата организация на файла, преди да започнем работа, защото много хора почват да бачкат от голия файл и цял ден губят време това, отваря файла, тази снимка ми е подходяща, отиват при всеки интернет половин час. Той забрал кой е почнал да прави реално и това е чиста загуба на време и първо този дизайнер не спира да се бори с един глупав файл цял ден, което е неадекватно. Не е смисъл това, ако е на заплата, там му е окей да
да седи цял ден и да не може да изкара една брошура. Ама това е нещо, което действително не отнема кой знае колко много време, ако в началото отделиш 30-40 минути да си подготвиш цялото съдържание, да си направиш самата концепция на това нещо, как ще го подредиш. Защото сега първо това нещо е по същия начин на разпълното на един общ файл, пак съм си играл, обаче това изображение трябваше да е на цялото. Печатницата, като ми го иска е така да го нареждам на отделни парчета, те ми го разминават. Не стават така, това е подавам цялото. Предварително си казваш поленце. Още едно поленце. Текстово поленце, което е на снимката. Лого, много бъра. Това по същия начин, когато го организираш в началото, като текстови полета, после можеш да го редактираш много лесно. Обаче, какво е най-готвеното от цялата работа, когато предварително се организира този файл? Този файл, когато се организира предварително, той става готов за продажба на световния пазар, като темплейт за брошура. Един такъв темплейт за брошура е от порядъка на 12 до 45-50 долара, зависи колко текст, снимки, какво е включено в файла, какви редакции могат да се правят. Правиш си го този темплейт, продаваш си го на клиента, взимаш си темплейта, преработваш го естествено с неговите снимки, неговото лого, някакво демо съдържание, правиш пак на мокъпите, където си ги показвал и на клиента, правиш си файлчето, правиш си description, казваш какви снимки си ползвал, какви текстове си ползвал, какви шрифтове и си го качваш в маркета и чакаш някой да го купи. Това нещо никой не може да те спре да го направиш, защото ти си го измислил, ти си го направил и клиента няма да ти казва моята брошура и ми как ще е това твоите снимки. Ти правиш някакво подреждане, което е по този начин систематизирано с подредба на текстове, дали ще е със същия бизнес, дали ще е с подобен бизнес, няма никакво значение. Представен по този начин, това вече е готов материал, който е направен, няма смисъл този работен файл да седи някъде, да събира място в хард диска, вместо да изкарва пари при положение, че е направен. Обаче той нямаше да може да случи това нещо, ако беше разхвърлян по начина place, всичко кашалогия, текстове тук, текстове там, папки тук, папки там. Това нямаше как да стане, ако не е подреден файла, защото казвам ви гаранция, не подреден файл, никога няма да се върнете да си го подвеждате и да го продавате. Никога не става това нещо. Остава се там с тенденцията с такова, някой ден аз ще го направя, никога не става това нещо. Освен ако не е нещо супер готвено и сте решили първо, че си заслужава да бъде продаден. Подготвено по този начин, то е адекватно за качване на всеки един маркетплейс, който продава такова съдържание. Да не говорим, че това в този си вид в момента, ако махна брандовете на клиентите, мога да го кача и да го продам спокойно. Файла ви го качих, може да си направите по желание каквото искате, но ако искате ползвайте от този сайт, понеже нещата са готини и има малко по-модерно ще изглеждат и ще стане ясно. Едно е да се прави такова, друго е да се прави нещо, което си му личат, че снимките са на хубави. Има хубави снимки, подготвено като съдържание, има си черни снимки. Това нещо е супер готвено да се направи. Влиза се, търси се този шрифт, понеже са английски шрифтовете. Има ги обикновено такива изчанчени графити шрифтове, колкото искаме в интернет. Български няма такива, но такива има за английски език. Подходящо е да се направи. Description за всеки един продукт. Тук вместо текста, както е в нашия случай, може да се влезе съдържание, може да е опълнат продукт на правичък, отгоре да е информацията за него, без проблеми. Въпрос на организация на самото съдържание. За лицето е по същия начин. Само го отварям. За мокъпчето, че оставихме така. Това нещо, като е готов файла, качваме си го като визийка и си го представяме на клиента, само че тази визия в момента не е окей, понеже е с много ниска резолюция. Давам хикс. Чао.
кача тук и аз имам едно превю за клиент, който мога да си ползвам винаги. Съвсем елементарно може да се ползва готова снимка. Снимки на такива брошури и каталози в интернет е пълно. По-трудно е набирането на готов мокъп, който може да се ползва и естествено да се редактира цялата сцена. Нали? Не че ги няма, но е малко по-трудоемко да се провери, трябва да се знаят след, които го предоставят такава информация. Обикновено тия снимки за онлайн магазините са качени PNG формат, че в случая не е така. Ами те са качени за web, в смисъл 82 точки с фиксирана резолюция. Нали, това нещо в момента е адекватно. Значи ако искам да му дигна размера, примерно да го направя на 300 точки за печат. А и сега тук вече Photoshop ми дава визуализация на това какви са ми варианти. Значи вижте сами с различните режими, там много не се вижда. Ето тук на това е. Значи това е оригиналният файл, като кликна ми показва как е, като го пусна ми показва с различните режими за изкуствено увеличаване на резолюцията, които са ето тук. Какви резултати ще ми изкара. Значи сега това нещо ми намалява шумовете, като ето го бикови фунтъра, който е за изображение в интернет, е така изглежда, размазва общо. Бикови шейпър създава размазване, само че пък контрастира ръба. С този смут пак пикселизирано изглежда. Това нещо е съвсем леш. Значи това е Hard Edges, обаче като го дам назад, изглежда малко по-шаркан, по-детайлно изглежда, обаче пък за сметка на съдържание. Това 500% е много сериозен зум, няма как да излезе. Този, който е билиниар, той е най-тежкият общо взето от всичките. Най-добре изглежда, да, обаче според зависи различни изображения, различни резултати ще даде. Значи има такива готови плугини, които те са програми, които работят по този начин. Ей, това е едната. Alien Skin Blow-Up се казва. Това е отделна програма, която се свързва с Photoshop. Тя ми дава възможност аз да дигам размера. Тя вижте сега тук как ми казва, това изображение е 10 см. Аз като знам, че моето правоъграничие е 5 см на 5 см, няма да се изхвърля и да кажа ви например 50 см на 50 см, ами ще гона 5 см на 5 см с хубава резолюция, което е адекватно. Той ще ми направи нужните корекции, автоматични има, естествено, има и такива, които аз да си ги задам, а именно колко да ми направи изображението. Сега тук съм дал ресайз, ще му дам стреч. Сега различните настройки ми дават различни възможности. Тук ми казва с колко да го увеличиш. 360 ако го дам. Показва ми преди и след естествено. Айде дай ми къстъм. И ей тук ми показва преди и след как е било изображението. Разделя го на две, аз мога сам да си избера. Само че този инструмент ми дава по-голяма възможност аз да дигна качеството на изображението, отколкото градените в Photoshop. Ето го виждате го как е било преди и как е след, без да прави някакви големи редакции. Няма да прочете този текст, който е сипнен тук, ама нещата се случват. Малко по-тежко като плагин. Има много такива инструменти, които са платени, той е пиратски, защото е $700. Обаче пък ако работим в формат на компания, те нямат такова изображение и се налага някой льоро, който ги има, за да прави всички снимки от тях. А и сега, ако си го пейсна това изображение тук, това е спрей, понеже аз знам, че той е 5 на 5, той на моя факт ще изглежда окей. В момента това е с 300 резолюция, дигнал съм изкуствено съдържанието, обаче пък ми в реален размер с реални стойности и той изглежда много окей. Не е като само да го пусна, сега веднага ще го пусна до него свободно, без да е минал регистрата на допълнителна обработка.
Иначе със сигурност лечи си кое е по-окей и кое не е окей. Да, са тези дефекти, които тук и аз още не съм го сил да влезе на това размер. Значи тя инструменти дават интересна възможност да работи специално при печат. Естествено не прави чудеса снимките, обаче ако е примерно изображение, което е снимано с цифров фотоапарат и мини през този engine, нещата могат да се разпечатат на една сграда. Примерно както е сградата долу на хотела, са пуснали един билборд на... Сега не знам кой е тук в момента. Там е много сериозни метражи, много голям размер на нещо, което е било най-вероятно е толкова голямо снимка. Ползват се пак такива неща, само че там файла на няколко парчета. Има доста такива програми, те са допълнителни, които правят различни ефекти. Значи няма нужда да ги пускате ви, вършат много работа, чисто за редакцията на снимки, когато се работи. Този инструмент изчиства всички шумове от изображението, зверски работи, общо взето. Преди и след го показва, личи си колко е ето тук, колко е тук. Ако му дам OK, веднага нещата изглеждат доста по-различно. За файл, който е с резолюция. Вариантите са доста. Но общо взето аз съм научен да правим и тия работа. Така че вкъщи наистина пробайте се да организирате този файл. Ако искате ще го кача и този му вариант, няма нужда принципно. И вече горе-долу ще почнем да организираме едно финално домашно, където тази седмица ще си качим илюстратора и ще видим как стават логата там. Съвсем набързото. Където разгледането на инструмент за векторна редакция, какво векторно можем да си вкараме в нашия файл. Това е тук също може да рисуваме и да чертам неща, обаче те не изглеждат много окей. Това нещо е наистина не изглежда добре тук. По-добре е да се го вкарам, да съм си го обработил като векторен обект и да се го вкарам в файла допълнително. Нещо, за което пропуснахме за текстовете, това отварям тук, понеже гледахме само, сега да се сетих, за стандартното писане, а именно хоризонталното, има вертикално, този, който е Type Mask Tool, а именно, когато сме маскирали изображението, да го оградим. Сега в момента нямаме никаква маска тук. Сега ще направим една. И ще му дам да пише върху тази маска. Това трябваше да изглежда. Маската трябва да е векторна. Той ще пише, ако беше зебрата, ще да пише около нея и да спират нещата, както е тук на този папагал. Или папагал или тази, която е там. Ще го разгледам тогава следващия път, защото е малко по-трудно. Този, който пише отгоре надолу. И един, който пише в обект или по крива линия. Ей така, правя една такава System Tool. Идвам тук на инструменти. И той автоматично ми казва, че тук може на вектор, който ще напише едно текст, ще отклонил. И ми пише текст. Има допълнителни настройки за там. Именно откъде да започва и къде да свършва този текст. Естествено, този текст мога да го правя около кръгла форма, около такава овална. Тази е малко сложна, надали ще ми даде пиша на нея. Даваме, обаче ще съм ограничен във възможността си да пиша един обект. Това никога няма да се наложи да прави такива сложни обекти с такива шейпове, обаче какво се случва, когато си направи тази селекция на зебрата, и съм направил аз този път за тая зебра. Тук нямам, да не го учите. Това ли беше маскиран ефект? Аз нямам този документ, би го имат, аз съм го записал. Да. Сега, ако бях маскирал, аз тия очила с пентула и си бях запазил файла естествено. Ето така. Си го бях запазил като път. Когато пиша с сайт тула, аз мога да пиша около този контур
естествено да вкарам текстове и допълнителни елементи. Тук идеята вече е, че когато изображения са ми предварително подготвени, това нещо сега ако беше предвидено за печат в един вестник, то ще да е обиколено с някакъв текст и първо до този му край, тук текста ще да започва и ще да свърши първо до рамката на очилата, но ще да е съобразен с вектора, който е от тази страна, а не аз първо с автоматично да си давам спейсове, за да не ми влезе текста в това поле. Тия за векторите и текста ще ви видим следващия път как става. Само за домашна си направите тази брошурка, не е толкова сложна, просто трябва да има малко съдържание да се вкара, защото после ще брандираме един бизнес, ще направим лого, визитки, брошурки, странички и така нататък за накрая, за да видим още дето как сме нещата. Теоретично малко е безмислено да се изпитваме, трябва практично да се изпитваме, защото сега теорията тук е